Камък по финале? Тука бе. Стига си ривал па ти, бе. Почва за камера. Стига си ривал, бе. Нали съм тука, бе. Нали сме тука, бе. Все едно, че за първ път участвам аз на такива работи. Той в следята не докара до нас по Поляк. В училището какво станава, нещо чупно по дали има. Не да кончи са железа. Ще тия хората там тарелят, бе. Всичко свети в червено, виж затворено с улицата, това всичко затворено. Бах ти кеф. Ти си го събрал в точка. Това е интересно, защото аз видях, ще пада по нас, една друга падна на тази страна. Снимай дявол. Огненика да отиде към виж къде да закара бята, гледа ли има парцали по дърветата. Си го живо изкача. Чакай да ме не спомня. Чакай, бе, чакай се. Не, това не е добре. Камерата не